Бати Иване, Крън, 23 март 2025. И сме точно тук, на оглед, при тази машина. Предстои много хубави карания, така че всичко е тъмън. Да, това е началото, както е казано. Капариран и ще го докара човека, като се разберем. Нали така? Ето го е, товари маркенци. Така, и важно, ето, да се види, 31 266, не? Чудесно. Добре, машинката е добре сега. В изключение на това, няма никакъв проблем друго, но нали, дето се вика, не взимаш чисто ново от магазина. Да. Да, то е така. Трети април 25-та година и 7:30 и предстои да отида до КАТ да регистрирам мотора. Мотора е CBF 1000 FA. Ето го. Как се разделих с чопъра? Това... сега след малко предстои да го видим в един отказ от това видео, което смятам, че ще се получи. И така, да поемаме. Само на гости има друг. Що? Защото ние искахме никнейма, обаче никнейма и... Има една решетка. Обаче няма болчета има. Ето ми пред КАТ Пловдив. И ето, готов. Вече е регистриран в КАТ. И малко да загрея и потеглям. Ще отида на работа да поработа и след това вече се наслаждаваме. А сега ще поработим малко до към 5 часа и оттам към Стамболийски. Ето, 36-80. Временно привързан с опашки. Е така. Ай. Да. Рокер събора Пазарджик.
Още ли? Оп. Искаш ли ти много ресторант, где ядахме светло? На Варвара.